Ами ако всичко, което знаеш, се разпадне за миг, Бруно, безмилостен магнат, се изправя пред най-лошия кошмар на баща си, необяснимото изчезване на сина му. Когато едно енигматично момиче се появява с обещания за надежда, животът на Бруно никога няма да бъде същият. Пригответе се за пътуване с мистерия, вълнение и изненадващи разкрития. Ако сте готови да откриете истината, абонирайте се за канала, оставете харесване и следете тази история до края. А сега да преминем към историята. Беше студена, облачна сутрин, когато животът на Бруно, магнат, известен със своята хитрост и решителност, се промени завинаги. Той беше свикнал със света на бизнеса и изискванията, които го съпътстваха. Но тази сутрин донесе нещо, което не цялото му богатство или власт можеха да разрешат. Единственият му син Мигел, само на 6 години, мистериозно изчезна по време на пътуване през уикенда. Детето изчезна безследно. Първоначално Бруно смяташе, че разрешаването на случая ще бъде въпрос на часове. Той имаше на разположение най-добрите следователи, полиция и влиятелни контакти. Въпреки това, докато часовете се превръщаха в дни, дните в седмици, надеждата започна да избледнява от сърцето му. Настъпи дълбока мъка, празнота, която само се увеличаваше. Във вестниците, списанията и в социалните медии изображението на Мигел, който се усмихва, циркулира с заглавието «Изчезнало дете» до лицето на Бруно, което едва успяваше да скрие страданието му. Бруно никога не си е простил изчезването на сина си. Въпреки целия си успех, той чувстваше, че не е успял да защити най-важния човек в живота си. Дните станаха студени и празни, без смехът на Мигел да ехти из къщата, без играчките, разпръснати по пода. Колкото повече време минаваше, толкова повече Бруно се изолираше от света. Той спря да посещава събития и партита, дори изостави бизнеса, който толкова обичаше. Животът му, някога изглеждащ съвършен, се превърна в безкрайна поредица от сиви и безсмислени дни. В съзнанието на Бруно същите мисли го измъчваха. Ами ако бях направил нещо различно? Ами ако бях защитил сина си по-добре? Тези въпроси го преследваха през нощта, превръщайки почивката му в постоянно мъчение. Бруно нае експерти, сключи тихи споразумения и плати милиони на хора, които обещаха отговори, но времето минаваше и нищо конкретно не излизаше. Единственото, което намери, бяха тишината и копнежът, които станаха негови постоянни спътници. Така минаваха години, но болката не стихваше. Това, което изглеждаше като пълен живот, сега беше ехо от разбити мечти. Както времето износва камък във вятъра, Бруно се превърна в мрачен и далечен човек, носещ в себе си мистерия, която щеше да го съпътства до края на живота му, или поне така си мислеше. До деня, когато неочаквано момиче почука на вратата му, носейки обещание. Тя знае къде е Мигел. Беше дъждовен следобед и вятърът свиреше през прозорците на имението на Бруно. Той беше съсредоточен в кабинета си, с наполовина пълна чаша кафе, потънал в мисли. Дъждът удряше силно по прозорците, сякаш самото небе плачеше заедно с него. Тогава, сред шума на бурята, неочакван звук, 3 силни удара на вратата. Бруно се изправи заинтригуван. Беше рядко с някой да се появи в къщата ви без предупреждение, особено в ден като този. Той слезе бавно по стълбите, със странно чувство в гърдите. Когато отвори вратата, той намери момиче, което стои сгушено под дъжда, държейки малка раница. Носеше опърпано палто, мокро до коленете, а от тъмната й коса капеше вода. Но това, което привлече най-голямо внимание, бяха очите на момичето, проницателен поглед, който сякаш носеше древни тайни. «Кой си ти?» попита Бруно. Изненадващо, момичето изглеждаше младо, но имаше нещо в нея, което издаваше преждевременна зрялост, тегло, което не отговаряше на крехката й външност. Тя го погледна с впечатляващо спокойствие и каза с твърд глас: «Знам къде е изчезналият ви син». Бруно стоеше неподвижен и светът около него сякаш спря за миг.
Беше чувал подобни обещания и преди, но те винаги идваха от хора, отчаяно търсещи внимание или пари. Имаше обаче нещо различно в това момиче. Гласът ти, погледът ти, начинът, по който стоеше без страх, сякаш знаеше точно какво въздействие ще имат думите й. «Откъде знаеш за сина ми?» попита той, опитвайки се да прикрие тревогата, която започваше да се надига в него. Момичето продължи да го гледа без да отмества поглед и спокойно отговори: «Знам неща, които дори не можеш да си представиш, и мога да ти покажа пътя към него, ако искаш да ме изслушаш». Бруно усети, че сърцето му ускорява. Дълго дремещата надежда започна да пулсира отново. Той наблюдаваше момичето, опитвайки се да разгадае дали е истинско или просто поредната илюзия, създадена от желанието му да намери сина си. Но тя остана там, неподвижна, с вперени очи, в очакване на отговора му. Без да знае точно защо, Бруно почувства, че няма друг избор, освен да й повярва. Поне в този момент той се отдръпна встрани, отвори вратата и я покани да влезе. Момичето прие поканата и влезе бавно, оглеждайки къщата около себе си. Стъпките му бяха леки, почти безшумни, а погледът му сякаш улавяше всеки детайл от мястото. Бруно я заведе до хола, където тя седна на ръба на дивана, все още държейки раницата си. Той седна пред него, опитвайки се да запази спокойствие, но усети как сърцето му бие бързо, с смесица от страх и очакване. Момичето от своя страна сякаш се владееше, сякаш знаеше точно какво прави там. Накрая тя наруши мълчанието. «Това, което ще ти кажа, може да е трудно за чуване, но ако ме последваш, ще те отведа до мястото, където е той». Тези думи бяха като гатанка за Бруно. Не знаеше дали щеше да открие истината или да попадне в поредния капан на празни обещания. Но гледайки в очите на това момиче, той усети истина, която не можеше да обясни. «Откъде знаеш за сина ми?» повтори той, като първоначалното недоверие започна да се заменя с шок, който той едва успя да прикрие. Сякаш всичко, което се опитваше да погребе, изплува на повърхността изведнъж. Искаше да разбере, но нищо нямаше смисъл. Откъде толкова младо момиче знаеше толкова много за Мигел? Тя го погледна без да трепне и отговори почти така. Сякаш знаеше: «Някой ми каза, и този човек иска да знаеш истината». Бруно усети тръпки. Болката и мъката от последните няколко години бяха там, скрити, но възможността да бъде измамен отново го вбесяваше. Той си пое дълбоко дъх, затвори очи за момент и каза: «И преди са ме заблуждавали. Хората са се опитвали да използват болката на родителите, за да получат това, което искат. Така че защо да ти вярвам сега?» Момичето въздъхна, сякаш вече знаеше, че ще чуе това. Вместо да се защитава, тя просто стана от дивана и тръгна към вратата с ръка вече върху дръжката. Той се обърна и хвърли последен поглед към Бруно. «Дойдох само защото реших, че искаш да знаеш. Но ако предпочиташ, мога да си тръгна сега». Той мълчеше, парализиран от съмнение, усети тежестта на гордостта и неверието, но в същото време осъзна, че идеята да я пусне да си отиде, без да знае повече, го разкъсва отвътре. Това момиче, начинът, по който говореше, беше докоснал дълбоко нещо, което той вече беше изгубил, и може би за първи път от години позволи на искрица надежда да пробие стената, която беше изградил около себе си. С тежка въздишка Бруно най-накрая отговори: «Чакай, искам да знам повече, не си отивай». Момичето спря, за да чуе гласа на Бруно. Тя свали ръката си от дръжката на вратата и се обърна бавно, очите й бяха стабилни и внимателни, сякаш се готвеха за нещо голямо. Той отново седна на дивана, без да бърза, докато Бруно, неспокоен, остана прав, без да знае със сигурност дали трябва да се приближи или да спазва безопасно разстояние. Това беше дете, но в същото време тя сякаш носеше със себе си нещо далеч отвъд годините си. Накрая тя си пое дълбоко дъх и започна да говори с спокоен, но многозначителен глас. «Вашият син Мигел не е изчезнал случайно. Беше взет от някой, когото познавате много добре». Бруно усети, че кръвта му се смразява за миг. Умът му отказа да обработи тези думи. Някой,
Когото е познавал, това изглеждаше невъзможно. Винаги е вярвал, че изчезването на Мигел е необяснима трагедия, мистерия, свързана с съдбата или лошия късмет. Сега обаче всичко изглеждаше потъмняло. «Не разбирам», каза Бруно с треперещ глас. «Защо някой би го направил? Кой може да бъде толкова жесток?» Момичето гледа мълчаливо няколко секунди, сякаш чакаше дали той наистина е подготвен за истината. След това тя продължи с почти тъжен тон. Мигел беше превзет, защото представляваше нещо важно за този човек. Някой, когото никога не си подозирал, някой, който винаги е бил до теб, но който в действителност ти завиждаше дълбоко. Някой, който наруши любовта ти към Мигел, слабост, която можеше да използва срещу ти. Бруно усети как сърцето му бие лудо. Думите й отекваха в съзнанието му, пробуждайки образи и спомени, които той се опитваше да събере. Кой би могъл да бъде? Близък приятел, бизнес партньор, някой от вашето семейство. Беше ужасна мисъл, но имаше смисъл. Спомни си странни моменти, дребни подробности, които някога са изглеждали маловажни. Неочаквано посещение от приятел през уикенда, когато Мигел изчезна. Загадъчно телефонно обаждане няколко дни по-рано. «Знаете ли кой беше?» попита гласът, почти шепнешком, с тежестта на някой, който носи въпроси без отговор дълго време. Момичето кимна. «Да, но за да разбереш всичко, имам нужда да ме изслушаш до край. Мигел сега е на безопасно място, но той винаги е искал да знаеш какво наистина се е случило. Той иска да имаш шанса да разбереш истината, дори нека това да е болезнено». Бруно едва успя да го обработи. Синът му, малкият Мигел, беше жив, но някъде далеч, може би страдаше, може би чакаше баща си. През цялото това време той се опитваше да говори, но думите му не успяваха. Всичко, което можеше да направи, беше да погледне момичето, сякаш беше единствената котва в морето от объркване и страх. «Той иска да знаеш какво се е случило и да въздадеш справедливост», каза момичето със сериозен тон. «Но това означава, че ще трябва да се изправиш срещу този, който е причинил тази болка. Някой, който никога не е предполагал, че ще откриеш разкритието». Като тъмен облак над тях, болката върху лицето на Бруно се виждаше, но заедно с нея започна да се появява искра на решителност. Бруно усещаше всяка дума, казана от момичето, като пламък в него. Болката, която го беше затворила толкова дълго, започваше да се трансформира в нещо повече. Яростна решителност, желание за истина и справедливост. Мигел, синът му, беше жив някъде и човекът, отговорен за страданието му, може би беше някой негов близък, някой, на когото имаше доверие. Знаеше, че за да стигне до Мигел, трябваше да има смелостта да се изправи срещу всичко, което му се изпречи. Магнатът прокара ръце по лицето си, опитвайки се да прогони объркването на мислите си, и пое дълбоко въздух. Той винаги имаше контрол над всичко около себе си. Но там, седнал в тази стая до момичето, се чувстваше уязвим и не знаеше откъде да започне. Искрата на надежда обаче запали отново нещо в духа му, което не бе изпитвал от години – нуждата да действа. «Трябва да знам всичко», каза Бруно, гледайки момичето с напрегнат поглед. «Трябва да знам кой е този човек и как да намеря сина си». Момичето кимна и започна внимателно, но директно да обяснява как трябва да постъпи. Той говори за места и имена, които познава добре, хора, които са работили с него, конкретни събития, срещи, на които е присъствал. Всичко като че ли сочеше към причина, лице, което до този момент Бруно никога не би си представил, че е способно на такова предателство. Този човек винаги е бил близо до теб, скрит зад усмивка. «Държал се е като верен приятел», каза момичето, подбирайки думите си внимателно, сякаш всеки детайл имаше значение. Те знаеха вашите тайни и вашите уязвими места и знаеха колко ценен е Мигел за вас. Бруно почувства въздействието на тези думи. Парчетата започваха да се напасват в ума му. Толкова дълго той беше заслепен от доверието и приятелството, които изпитваше към този човек.
Но сега маската падаше. Той знаеше какво трябва да направи. Да демаскира този човек, да се изправи срещу него и най-важното – да открие местонахождението на Мигел. На следващия ден Бруно започна тихо разследване. Той използва най-добрите си контакти и влияние, за да не остави следа. Всяка информация, която намери, всяка следа го доближаваше до истината. В същото време усещането, че е бил измамен преди, го държеше на щрек. Той намери стари записи на подозрителни срещи и обаждания, които случайно се случиха, когато изникне нещо важно в случая с изчезването на Мигел. Всяко откритие караше кръвта му да кипи, но трябваше да запази спокойствие. Беше надпревара с времето и той знаеше, че всяка грешна стъпка може да го отдалечи още повече от сина му. Момичето го придружаваше в това пътуване като мистериозен водач. Някой, който знае повече, отколкото тя казва. Тя сякаш разбираше пътя, по който трябваше да поеме, но винаги го оставяше да го открие сам. Сякаш беше от съществено значение той сам да се изправи пред всяко препятствие. Имаше нещо в това мълчаливо присъствие, което носеше спокойствие на Бруно, дори във времена на най-голяма несигурност. Сякаш дълбоко в себе си тя знаеше, че той може да го направи. Докато следваха уликите, Бруно почувства, че се приближава все по-близо до целта си. Всяка нова информация носеше със себе си нова цел. И сега, повече от всякога, той знаеше, че ще намери Мигел. Пътуването, което Бруно предприема, не е просто търсене на отговори, а дълбоко гмуркане в лабиринт от лъжи, страхове и предателства. Всяка стъпка, която правеше, го отдалечаваше от живота, който познаваше, отвеждайки го на място, където сигурността не съществуваше и където не можеше да се довери на никого, освен на себе си. Момичето, винаги до него, беше единственият лъч надежда. Но дори тя сякаш таеше нещо повече. Бруно почувства, че е заложено нещо друго, нещо, което все още не разбираше напълно. Знаех, че трябва да действам предпазливо. С всяко ново движение имах чувството, че ме наблюдават. Стъпките му бяха внимателно изчислени, не оставяха следи, но чувството, че е следван, никога не го напускаше. Междувременно момичето гледаше, без да казва много, но винаги сочеше в правилната посока. Тя сякаш знаеше точно къде да отиде. Сякаш знаеше най-тъмните пътища и местата, където скритите истини могат да бъдат изровени. В нея цареше странна тишина. Бруно вече не виждаше просто дете, а някой, който носи мъдростта на много животи. В продължение на дни те пътуваха до далечни места, където светът изглеждаше по-тежък, сякаш въздухът беше пълен с тайни. Средата около тях се промени, когато се отдалечиха от всичко, което Бруно познаваше. С напредването им чувството на дискомфорт се засилваше. Изглеждаше, че сенките, които ги следват, бяха по-плътни, по-осезаеми, но момичето изглеждаше имунизирано срещу всичко това. Тя никога не се колебаеше, вървеше напред с твърда и решителна стъпка, сякаш беше подготвена на всичко. Бруно, от друга страна, все повече се объркваше. Какво търсеше? Къде беше Мигел? Кой беше човекът, отговорен за болката ви? Отговорите не идваха лесно, но всяка следа го приближаваше до дестинация, която не можеше да предвиди. Във всеки град, който посещаваха, той търсеше улики, нещо, което го свързваше директно с лицето, което подозираше. Понякога откриваше нещо, което изглеждаше като нишка от информация, малък детайл, който караше сърцето му да подскача, но всеки път, когато изглеждаше близо до разкритие, се оказваше изправен пред ново препятствие – червена херинга или димна завеса. Това го направи още по-объркващо. В една особено тиха нощ, когато двамата били отседнали в обикновен хотел, момичето се появило пред Бруно с стара карта в ръце. Тя го протегна мълчаливо, сочейки към далечно изолирано място. «Тук ще откриеш истината», каза тя с нисък, но пълен с тежест глас. «Но бъдете готови за това, което ще откриете. Истината никога не е лесна». Бруно погледна картата.
Мястото беше в отдалечен район, встрани от всеки обичаен маршрут, сякаш съдбата го зовеше, карайки го да продължи напред. Чувстваше по-дълбоко, че това ще бъде решаващ момент, точката, от която няма връщане. Умът му се разкъсваше между страха от това, което можеше да открие, и увереността, че не може да спре. Синът му беше там и той щеше да направи всичко необходимо, за да го върне обратно. На следващата сутрин магнатът и момичето заминаха за дестинацията, посочена на картата. Пътуването беше изтощително. Пътят изглеждаше все по-безлюден, колкото повече се отдалечаваха от цивилизацията. Небето беше облачно и атмосферата беше тежка, сякаш самата Вселена чакаше великото откровение. Но Бруно не можеше да спре сега. Имаше чувството, че наближават края на това пътуване и нещо вътре в него, този пламък на надеждата, го тласкаше да продължи, дори ако умората и съмнението го обзеха. Мълчанието между тях беше дълбоко и Бруно почувства възел в стомаха си, моменти, когато откри, че се съмнява дали постъпва правилно. Но момичето продължи напред, крачейки с необяснима увереност, сякаш вече знаеше какво предстои. Когато пристигнаха на посоченото място, Бруно видя нещо, което изглеждаше като стара изоставена къща. Мястото беше покрито с растителност, прозорците бяха счупени, а околната среда имаше мрачен вид, сякаш времето се е самозабравило там. Имаше чувството, че отговорите чакат. Момичето спря на вратата на къщата и погледна Бруно. Нямаше нужда да казва нищо друго. Знаеше, че ще разбере какво наистина се е случило с Мигел. Старата къща беше тиха, но въздухът около нея сякаш вибрираше от внимание. Избелелите стени и скърцащата врата сякаш носеха ехото на заровени тайни. Бруно почувства тежестта на момента, докато пресичаше входа. Звукът от стъпките им отекваше в дълбока, почти потискаща тишина. Очите му, вече свикнали с тъмнината, се опитваха да открият какво има вътре. Но всичко изглеждаше в руини, сякаш самото място искаше да скрие историята си. Момичето вече беше пред него, застанало в тесен коридор, който водеше до изолирана стая. Тя погледна Бруно и направи жест с ръка, давайки му знак, че трябва да продължи. С всяка стъпка, която направи, напрежението нарастваше, въздухът ставаше по-гъст, зареден с мрачно очакване. Почти свърши, каза тя със спокойствие, което контрастираше с безпокойството на Бруно. Пригответе се да видите истината. Магнатът искал да я разпита, но знаел, че моментът ще си каже думата. Беше близо, много близо до това най-накрая да разбере какво наистина ще се случи с Мигел, това, което бащиното сърце желаеше най-много. Срещата с истината и края на мъченията, които го поглъщаха. Когато стигнаха до вратата на спалнята, момичето спря и погледна в очите на Бруно с уникална интензивност. Сякаш се опитваше да предаде нещо дълбоко, нещо, което надхвърляше думите. Нямаше нужда да казва нищо повече. Бруно изпита странно предчувствие. Знаех, че истината ще бъде разкрита в този момент, но също така знаех, че болката, която ще донесе, ще промени всичко. Бруно си пое дълбоко въздух и завъртя дръжката. Вратата бавно се отвори и това, което видя, накара сърцето му да спре за миг. Вътре в стаята меката светлина, която влизаше през прозореца, показваше Мигел седнал на стол. Изглеждаше спокоен, но имаше нещо различно в него. Очите му бяха приковани, сякаш гледаше нещо далече, но в същото време изражението му беше спокойно, сякаш не беше наистина там, а на някакво друго място, в някакво друго време. Това не беше щастливото момче, което Бруно си спомняше. В очите му имаше студенина, каквато Бруно никога не си е представил да види в сина си. Прошепна Бруно с пречупен глас и направи крачка напред, но момичето го спря с нежно докосване по ръката му. Все още не се приближавай. Трябва да разбереш какво се е случило преди да го докоснеш. Бруно замръзна, по гърба му пробягаха тръпки. Той погледна момичето, което в този момент изглеждаше много по-възрастно, сякаш носеше огромна тежест. После тя заговори с дълбок глас, който звучеше повече като възрастен, отколкото като детски. Мигел не е изчезнал случайно.
Той беше отведен, защото ти, Бруно, не можа да видиш истината. Животът ти беше пълен с лъжи и Мигел беше ключът към всичко. Той знаеше повече, отколкото ти знаеш. Бруно почувства стягане в гърдите си. Думите й отекнаха в съзнанието му, но той не можа да разбере какво има предвид. Защо той? Защо се криеше? Момичето погледна Мигел и по лицето й се изписа тъга. Той беше избран да живее сред сенки, за да научи това, което никога не можеш да разбереш. Всичко, което се случи, изчезването, годините на мъка, всичко беше планирано. Бруно е най-голямата тайна от всички. Тайната на Мигел е, че той винаги е знаел истината за теб. Бруно погледна сина си, опитвайки се да дешифрира думите на момичето, опитвайки се да разбере какво означава това. Той се приближи бавно и когато погледна Мигел, забеляза празно изражение, но имаше нещо. В очите на сина му имаше признание, което разби сърцето на Бруно. «Мигел, сине мой, какво става?» промърмори Бруно и нежно докосна рамото на Мигел. Тогава Мигел, с поглед отдалеч, проговори за първи път. «Не исках това за теб, татко, но ти никога не ме видя такъв, какъвто съм всъщност. Винаги е било за това, което искаш, какво очаквано. Сега виждате какво направи истината с мен». Думите на Мигел проникнаха в сърцето на Бруно като остро острие. Той се отдалечи, сякаш ударен от непоносима тежест. «Какво казваш?» Бруно се опита да разбере. «Не разбирам какво казваш за истината». Мигел, в своята студенина, вдигна очи към баща си. «Истината, татко, е, че ти винаги си живял в лъжа, която бях принуден да нося за теб. Не исках да бъде така, но сега няма връщане назад». В този момент Бруно разбра. Той разбираше, че болката, която Мигел изпитваше от изчезването и отсъствието му, не беше просто лична трагедия, а по-дълбока истина. Нещо, което той никога не би осъзнал, ако не беше погледнал в очите на сина си в тази стая. Това, което Мигел искаше да каже, беше, че истината за изчезването не беше само къде се намираше, но и какво беше скрито зад всичко това и тежкото мълчание, което последва. Бруно знаеше, че животът му никога повече няма да бъде същият. Беше загубил много повече, отколкото беше загубил синът му. Увереност в себе си, в това, което смяташе за истина, в това, което вярваше, че контролира. Пътуването, което започна с надеждата да се срещне с Мигел, щеше да завърши с разобличаване на най-големите лъжи, за които Бруно дори не подозираше, че съществуват. Мигел беше там, но вече не беше същият и може би Бруно никога нямаше да успее да разбере всичко, което се беше случило. Но знаеше едно – истината си имаше цена и той я плащаше сега. Тишината, която витаеше в стаята, беше абсолютна, нарушавана само от звука на дишането на Бруно и втренчения поглед на Мигел, който изглеждаше далечен, сякаш беше на място далеч отвъд тази стая. Бруно, все още със свито сърце от разкритието, че синът му знае повече, отколкото си е представил, го погледна с смесица от болка, гняв и необясним страх от това, което току-що беше открил. «Защо направи това, Мигел? Защо го скри от мен?» попита Бруно с треперещ глас. Не можеше да разбере какво има предвид синът му с тези загадъчни думи и болката, че вече не е човекът, който знае всичко за живота на Мигел, го поглъщаше отвътре. Имах чувството, че губя контрол над всичко. Мигел, чието очи вече бяха потъмнели, отговори с смущаващо спокойствие. «Ти никога не ми даваше избор, татко. Винаги съм искал да бъда някой, когото можеш да контролираш, някой, който се вписва в плановете ти. Но вътре в мен винаги имаше нещо повече, нещо, което никога не си искал да видиш. Когато се дистанцираш от мен, когато ме загуби, най-накрая разбрах какво е истинската свобода. Бруно, който се опитваше да обработи думите на сина си, вече не знаеше на какво да вярва. Това не беше синът, когото познаваш. Къде беше момчето, с което си играеше в градината и което се усмихваше безгрижно? Къде бяха споделените моменти, прегръдките, разговорите? Ако тази история ви е харесала,
Натиснете бутона за харесване, абонирайте се, за да чуете повече и я споделете с тези, които също ще се радват. По този начин помагате на канала да продължи. Коментирайте какво мислите. Благодаря за гледането и до следващия път.